Здравейте отново. Както бях обещал в предишното видео, бях си поръчал специална мишена за лъка. Ето я в пълния вид, пълния размер. Модел марка Yellow Jacket. Модел е Stinger. Другото доста монолитна. Не е много тежка. Може и от двете страни да се стреля. И казал, че ще ми върши перфектна работа. Не знам колко изстрела ще понесе преди да започне да се разваля. Божа работа. Ще видим заедно. Надявам се. Взех си един колчан за стрели. Вътре има и колан, с който да не може да си го сложа. Иначе повечето, които бяха в магазина, са без колан. Мисля, че ще влезна в употреба. Ако не, ясно какво. Отива при другите неща, защото не влиза с никаква употреба. И стоят фърлени някъде и събират прах. Но мисля, че е добра покупка за 20 кусор лева. При положение, че събира по 7-8 стрели в отделение, мисля, че ще е добре. Поръчах си още няколко стрели, защото те 6 са ми малко. И си поръчах, взех си от магазина ето тези. Само секунда да видя. Така. Skylon Fast Wing. Карбонови са пак. Мисля, че бяха към 8 лева излизат. Единичната бройчица. Ще ги видим колко са качествени. Не съм стрелял с тях все още. Ще покажа в следващото видео живот и здраве. И тук съм взел за децата, за техния лък, защото той е максимум 20 либри. Взех 10 на стрелички да имат с какво да стрелят, защото този лък, който го бях взел, е с 2 и едната се щупи. И останаха само с една. Малко са остри, което леко ме притеснява. Ако трябваше ги затъпя изкусно, ще видя. Ще видя как ще върват нещата. Това е от мене. Късо видео с някакви интересни нови придобивки. Надявам се да ви е било интересно. Стрелите пак са същите с 500 спайн, доколкото знам. Една идея по-къси са, мисля, че са 29,5 към 30 инча. Карбонови. Въобще ли нямат почти никаква разлика спрямо тези, които са фабрични. Ето ще сложа една до друга да видите разликата каква е. Още линии почти никаква. На дебелина са абсолютно еднакви. Перата тук са по-дълги. Почти нямат никаква разлика. Ще видим като точност как се държат, но това е от мене. Чао! Нови срещи!